Сега, приятели, телефона ми ще засвеча 5 минути. Ето, 5, 0, 0. И така. Ето. 5 минути почва да текат, а аз отивам да се крия. Добре. Приятели, трябва... Приятели. Къде да отидем да се крием, приятели? Добра идея. Опа, къде съм? О, да, вече знам къде съм. Това ще бъде, мисля, че идеално място. Приятели, в този регион The Forest има даже лабиринт. Ще ми бъде мястото. Обаче аз защо се издадам? Приятели, докато Денис си крие там, аз трябва след малко да го търся. Да. Стават още 3 минути и 25 секунди. Да. И като стане и 7, започвам да търся. Аз ще кажа на Антон кога. Сега остава точно 3 минути. Къде? Какво е? A few moments later. Добре, измъкнах се. Добре. Значи ти си на замък, така ли? Това ли е в каса? Чакай, приятели, какво ще направя? Ще отида в... Каква е тази къща? Да не е там. Сега, приятели, ще се спална една кубичка. Ай, кофа. Добре. Така, ето сега. И почвам да бягам някъде. Start navigation. Имаме едно много странно място. Сега, приятели, ето тук отивам. Ето тук паркирах моята синя кола. Къде ме търсиш? Ето. Musty Forest Station. Остават ти още 13 минути да ме намериш. Но как? Айде, тръгваме. Но... Как да пристигна там, като не ми дава? Start Navigation! Start Navigation и с кола или хеликоптер ме търси с навигацията. Кола. Ти търся. Той ми показва едни стрелки, аз го натиснах Start Navigation. Да, Start Navigation, трябва да следиш стрелките, за да ме откриеш. Трябва да следиш стрелките, но аз, приятели, ще избягам сега. Много модерно. Знаеш какво? С хаосис мога да се телепортирам. Как?
Така да ме намериш. Вижте, приятели, каква хубава чипка. Я да видим колко минути остават на тонката. В момента аз куцам. На моя аватар крака му боли. Така. Сега тук трябва да изчакаме. Обаче проблем имаме, че той може да ме намери. Аз и така ще поседна. Не знам дали ще ме види. Остават 3 минути. 3 минути остават, приятели. Приятели, ако аз тук спечеля на следващ... Не мога да го намеря. Ами да ти дам ли жокер? Имаш 2 минути и 40 секунди, а именно аз се крия в, да кажем, Misty Forest Station. Се крия. Много. Какво е това? Къде? Какво има? Аз съм някъде другаде. Къде си? Давам ти жокер, аз съм в Misty Station. Misty Forest Station. Остава ти още 2 минути. Ти че побързай. Опа. Аз няма да взема влак. Но съм в главния Misty Station. Хора, аз това... Отиди в Misty Station. В стейшъна съм. Остава ти още 1 минута и 20 секунди. Приятели, аз ще спеча. Тони, разбрали къде съм? Аз се намирам в Misty Station. Антон пак не може да ме намери, дори като му дам жокер. Отивам към Misty Station. То ти ще загубиш. В главния, където се намира замъка и до него отсреща има Misty Station. Приятели, бързо. Аз се знам Misty Station. Остават ти 35 секунди и съм някъде в Misty Station. 29, 28, 27, 26. Намерихте! Ай, Антон ме намери. Аз ме намерих. 15, 14, добре. Намерихте! Последната секунда Антон ме намери. Така, Антон тук щом печели. Щом спечели от тук Антон на втората част. Ето, приятели. На втората част, приятели, тогава той пак ще брои, що ме е намерил. Добре. Или пък камък ножица за хартия. Така, приятели, в днешното предизвикателство Антон печели. Антон печели, Виктори, браво на него. И ако искате, пишете в коментара. Дали искате да играем и част 2, а именно в Айсланд. Как играем крияница. И не забравяйте да се абонирате за нашия канал, да харесате видеото и да, ако искате, да оставите коментар. А от нас, чао! Чао и приятен ден! Приятен